Pa ti não pensava? Acho que não queria ficar oficial, nem porque. Oldu. Çiftten YouTube destu hares mana pare ka kares. Aga da kaçsar mami haydi. Ne bazı ki mama da queria ficar na hora. Cara, só na hora do cabo para estudar. Всичко. Царевица има. Царевица искам колко е? Или 50. Като? Кочанка има. Каква кочанка? Тази ли има? Тази нема. Айде, чао, хора, всичко! Те са по 50. Ще направя клип сега тук. Тя на другата Сергия. Отивам на другата Сергия да виждам там. Тогава ще отивам. Я. Кайша манге? Кайша манге? Те чехли са оригинални. Да, оригинални са. Искаш ли? Не, аз говоря тук на телефона. Да. Чехлата са оригинално. 5 лева. Добре. Тя на другата Сергия сега, хора. Така. Всичко е перфектно. Не, аз снимам тук за канал. Ама снимай не на канала, чакай да заценам това. Ето е продавачката, където продава боб, царевица, планички, палачинки, всичко. Играчки. Всичко. Боксова круша. Хубава боксова круша. Там има народ, недовайни неща. Виж колко става тук. Колко народ има. Малко народ. Виж какво става. Вижте. Пълно с народ. Няма вече къде да снимаме. Отивам на другата Сергия, ще направя и друг клип. Вижте колко. Мукмирно канал. Имам и другата Сергия.